Тихо слънцето издаде пред смъртния си стон и покорно се скри зад хоризонта. Най-после отстъпи място на нощта, която неумолимо обгърна в булото си заспиващия град. Бавно, летаргично, отлагайки за утре битовите си мечти, господарите на света, хората, се унасяха в съня си, уверени в безмятежността на своето съществуване. Както всяка нощ, и тази Мортимър се събуди гладен. Усетил повика на природата си, той стана и отиде до огледалото. Погледна в него. То беше празно. В главата на Мортимър напираха хиляди въпроси. Не знаеше кой е, откъде е дошъл и защо е тук. Не знаеше защо е различен и сам. Не чувстваше радост, не чувстваше скръб. Само омраза. Знаеш ли кои бяха онези деца? Бяхте заедно, когато те превърнах. Още ли не ти е ясно какво се случва с нас? Ние сме просто кукли на конци. Помниш ли онази вечер в парка? Момченцето караше колело. Момиченцето ядеше захарен памук, а ти и жена ти си говорехте за луната. Аз нямам жена. Нямам деца.
Казах ти. Контролират ни. В този миг, сякаш ударен от гръмотевично прозрение, Мортимър най-после получи отговора на хилядите си въпроси. Той също беше жертва. Беше роб. Живота му принадлежеше на други. Някъде далеч някой му казваше как да живее и как да умре. Някой определяше миналото му, бъдещето му и целият смисъл на съществуването му. Някой го беше лишил от семейството му, от децата му. Този някой го беше накарал собственоръчно да извърши най-тежкия грях. Беше му прошепнал, че им помага, лишавайки ги от живота им, изпълнен от безмислие и самота. Лежейки върху локвата кръв, Мортимър най-накрая разбра в какво истинско чудовище се бе превърнал. Възмездие. Възмездие. Защо ми причиняваш всичко това? Това е една книга, Морти. Така си варя хляба. Не се ли страхуваш? Не. Ти си измислен герой. Ако аз съм измислен герой, какво те кара да си мислиш, че ти не си също? Чакай малко, чакай. Аз си дадах толкова много. Дадах ти свръхсила.
Вечен живот. Вечен живот. Ти за кой си мислиш? За Господ. Добре, разбрах. Мога да ги върна. Наистина, мога да ги върна. Мога да я пренапиша цялата. Ти вече нямаш контрол. И сега ще разбереш какво ми причини. Това, от което се опитваш да избегаш, то винаги ще те настига. Смисъла, татко, не е във вечния живот. Смисъла е във вечния покой. Жалко. Беше добър писател. А и неведнъж ме е вдъхновявал да пише. Военен би ли отишъл да провериш дали има някаква улика някъде? Проверко, кажете, какво видяхте? А когато влязох, кучето беше върху него. Като ме видя, изскочи през прозореца навън. Може ли да видя прозорец? Да, елате ще ви покажа. Ето там. Бояне. Кой прозорец? Ето през този прозорец. През този Да, прозорец. оттам скочи. Боже мили. Тихо, слънцето издаде пред смъртния си стон и покорно се скри зад хоризонта. Бавно, летаргично, отлагайки за утре битовите си мечти, господарите на света, хората, се унасяха в съня си, уверени в безмятежността на своето съществуване. Както всяка нощ, и тази Мортимър се събуди гладен. Видя пътя. Предстоеше му да вземе единственото непредизвестено решение в подарения му живот. Щеше ли да тръгне по него и да осмисли жалкото си съществуване, или щеше да остане в своя свят, където нищо не му принадлежеше? Мортимър избра себе си. Колко прозаично.